Желанието да постигнете дълбоко състояние на релаксация, без да губите напълно съзнание, може да бъде постигнато чрез прост метод. Държането на ръка или пръст във въздуха е ефективен начин да останете на границата на съня. Ако ръката или пръстът ви се изплъзнат, това е знак, че се приближавате към сън и е необходимо префокусиране. Стъпка трета. Повторете сцената във въображението си. Сега, когато сте в състояние на дълбока релаксация, е моментът да започнете да визуализирате желаната сцена. Повтаряйки сцената в съзнанието си, можете да въведете малки настройки и модификации, но я поддържайте кратка и проста. Използвайте въображението си, за да я направите възможно най-жива и реална, включвайки всички сетива. Представете си цветовете, миризмите, звуците и усещанията, свързани с сцената. Например, ако си представяте, че получавате огромен чек, представете си тежестта на чека в ръката си, миризмата на мастило, аплодисментите и усещането за вълнение и радост в тялото си. Колкото повече повтаряте сцената в съзнанието си, толкова по-реална ще изглежда тя. Целта е да превърнете бъдещето в настояще, тъй като то винаги е настояще. Стъпка четвърта. Впечатлете визуализацията си с емоции. Впечатляването на визуализацията с емоции е една от най-важните стъпки в това упражнение. Емоциите са мощна сила, която може да помогне за привличането на желанията в реалността. Докато визуализирате сцената, позволете си да почувствате емоциите, които съпътстват реализирането на желанието. Ако си представяте, че печелите от лотарията, представете си какво би било да имате всички тези пари. Можете да почувствате ентусиазъм, благодарност и възторг. Представете си какво бихте направили с тези пари, как би се променил животът ви и положителното въздействие, което биха имали върху другите. Използвайте въображението си, за да създадете живо и изпълнено с емоции и изживяване. Стъпка пета. Проявете благодарност. След като сте повторили сцената и сте я изпълнили с емоции, отделете момент, за да почувствате благодарност и признателност. Повторете в мислите си думите «благодаря», изразявайки благодарността си за добрите неща в живота си. Благодарността е мощна емоция, която може да привлече още повече положителни преживявания в живота ви. Изразявайки благодарност за това, което вече сте получили, вие се отваряте към още повече изобилие и благословие. Стъпка 6. Освободете се от контрола. Последната стъпка от това упражнение е да се освободите от контрола върху резултата и да се доверите на Вселената, че ще ви донесе това, което желаете, по най-добрия възможен начин. Това е състоянието на откъсване. Избягвайте всякакви съмнения или притеснения, тъй като те могат да блокират процеса на проявление. Вместо това се съсредоточете върху доверието и вярата, че желанията ви са на път. Един от начините да се освободите от контрола е да си представите, че пускате балон в небето, с желанието си, написано върху него. Докато балонът се издига, освободете всякаква привързаност или нужда желанието ви да се прояви по определен начин или в конкретен времеви диапазон. Доверете се на Вселената, че знае кое е най-доброто за вас и че всичко се случва в точния момент. Колкото повече можете да се освободите от контрола и да се отдадете на процеса, толкова полезно ще бъде желанията ви да се проявят. Интересен аспект, който не споменах по-рано, е, че докато сте в това състояние на сънливост, ако заспите с усещането, че желанието ви вече е изпълнено, е възможно да се събудите в сън, в който това, което сте си представили, се превръща в съдържанието на съня ви. Ако това не се случи, това не означава, че вашето въображаемо упражнение не е проработило. Това е просто очарователно събитие, което ми се е случвало няколко пъти. Наслаждавайте се на печалбите.